Обновяването на Видинския филиал на Русинския университет Ангел Кънчев ще започне с саниране на цялата сграда и ремонт на покрива. Целта е сградата да бъде приведена във вид, който отговаря на европейските изисквания за академично заведение. Първоначално сме предвидили ремонт на покрива и саниране на сградата, същевременно и на двата хода на университета да бъдат ремонтирани и направени подобаващо с визия на висше учебно заведение. В момента е стартирана обществената поръчка, но тя е, тъй като е голяма обществена поръчка, имаме много кандидати за изпълнители от цяла България. Обществената поръчка се прави от Русенския университет в Русе. Процедурата се бави, тъй като е на етап обжалване на избора на фирмата изпълнител, заяви Станков. Инвеститор е Русенския университет, възложител е Русенския университет, но това ще се направи и се прави с средствата на филиала на Русенския университет Видин. На Видинския филиал. На Видинския филиал. Всички знаеме колко е тромова процедурата за обществените поръчки. Винаги има някой от кандидат-изпълнителите, който е недоволен, но това е конституционно законодателно право да се бъде обжалвано. Но при всяко положение, колкото и да се бави тази процедура по обжалване и избор на изпълнител, най-късно пролета ще започне реалното ремонтиране на сградата на филиала. Моите очаквания бяха, че ще открием новата академична година в ремонтирана сграда. Но за съжаление надеждите ми се разминаха с действителността, в която живеем, отбеляза Момчил Станков. Всяко ново учреждение ще се бори за своето надграждане и развитие. Имам очаквания и надежди, ако се сформира правителство, да получим и помощ от държавата. Поисках среща с служебния областен управител Огнян Асенов, непосредствено след като встъпи в длъжността областен управител. Запознах го с проблемите на филиала на Русенския университет. Запознах го с какво възнамеряваме да направим със собствени средства. Получих уверението му, че това ще бъде поставено на масата пред служебния министър на образованието и служебния министър на финансите и пред служебния министър-председател. Но явно господин Асенов е бил ангажиран с провеждането на предсрочните избори и още нямам никакъв резултат. Припомняме, че сградата не е ремонтирана повече от 30 години, с изключение на дограмата, която е подменена.